Здравейте, добро утро! Вие сте с Healthy Morning по Код Health TV. Здравейте и от мен! Днес сме ви приготвили много интересни теми, по които ще разговаряме в следващите минути. И двете са много важни, защото често остават малко в страни от общественото мнение и от обществения интерес. Днес ще разберем как стоят нещата по време на пандемия. Нашият първи гост е Петър Кичашки, български юрист, член на Комисията за защита от дискриминация и изпълнителен директор на Института за модерна политика. Пандемията, как изглежда тя и как се чувстват хората в изолация, когато са с увреждания, какви са грижите за тях и мястото на държавата в тази ситуация. Ще разговаряме с господин Кичашки, който е член и на Комисията за защита от дискриминация и изпълнителен директор на Института по модерна политика. От години е инициатор на промени за по-лесен достъп до обществени места на затруднените групи от обществото. Здравейте, господин Кичашки. Здравейте и добре дошли в студиото на Healthy Morning. Кажете ни първо как се справяте в извънредната обстановка. Няма как това да не е първият въпрос и с затегнатите вече мерки. Вижте, те мерките имат за цел да бранят всички ни, така че се опитваме да ги спазваме доколкото може. Разбира се, те създават неудобство. Те, иначе, ако не създаваха неудобство, нямаше да работят. Безспорно е по-сложно, особено за човек с увреждане, с една идея по-сложно, с една октава е по-висок, така да се каже, ангажимента, който трябва да... усилията, които трябва да полагаш, за да постигнеш същия резултат. Сега аз лично за себе си не усещам много голяма разлика, тъй като аз съм хиперактивен на момент и чак вреден на себе си. И за мен лично няма голяма разлика, тъй като ангажиментите ми са такива, че позволяват да спазвам мерките и да правя това, което правя. Но има много хора с увреждания, които изпитват сериозни, да не кажа живототрептещи така затруднения, свързани с карантината. И те са най-вече свързани с това, че хората с увреждания са една особена група от българското общество, то и от всяко общество. Това е група, която е много лесно да бъде маргинализирана и стикана в периферията на обществото. Когато имаме по-големи теми, когато имаме теми, които вълнуват по-големи групи от хора и ги вълнуват по по-дълбок начин, хората с увреждания неминуемо изпадат от кораба на обществения живот. Ние сме склонни като общество да забравяме проблемите на хората, които не виждаме. Така че това е един такъв дълбочинен проблем, който води до множество практически проблеми след това. Предприяти ли са мерки на държавно ниво, които да облегчат хората с увреждания в настоящата ситуация? Вижте, има опити. Безспорно има желание. Не мисля, че има недобросъвестност от страна на държавата. Тя прави каквото може. Обаче то обикновено се оказва недостатъчно, просто защото има много какво да се желае. Хората с увреждания са група, която има нужда от подкрепа. Ето сега, например, в рамките на епидемичните мерки, как правим така, че хората с увреждания да имат адекватна асистентска подкрепа, т.е. да имат асистенти, такива каквито, от каквито имат нужда. Образно казано, как идва асистента ми вкъщи да ме дигне от кревата, ако аз не мога да стана от кревата си сам? И този въпрос стои и е така важен да бъде адресиран, защото сега в момента доколкото много и заведения, и обществени обекти ще се наложи да освободят, ако вече не са освободили работници и служители. Хората с увреждане обаче постоянно имат нужда от някаква форма на заетост около тях. За един човек с увреждане е необходимо да има физическа подкрепа от човек, който не е с увреждане, за да може да му асистира в ежедневните дейности. У нас много често, за мое съжаление, лично мнение разбира се, но много често асистенти са родителите, роднините. И това е вредно, защото изкривява роднинските и семейните отношения и ги превръща в нещо друго, извежда ги на друга плоскост. Така че можем да кажем, че пандемията и извънредните мерки те не водят до качествено нови проблеми, те просто задълбочават съществуващите. През годините вие често сте гласът на хората с увреждания. Често ви чуваме, често участвате и в дискусии по темата. В своя анализ във вестник Труд пишете, че хората с увреждания са първата жертва на COVID. Има ли вече конкретни примери за това, които можете да ни дадете? Моята концепция, това е метафорично казано. Иначе има много хора с увреждания, които със сигурност са вече сред жертвите физически, буквално на COVID. Но ако гледаме голямата картина, хората с увреждания са всъщност първата жертва на COVID още пролетта, защото е
отново се връщаме на това. Лесно е да бъдат забравени. Лесно е да игнорираме хората, които не виждаме. Ако не виждаш хората с увреждане в кафенето, а то сега няма и кафенета, но ако не ги виждаш на улицата, ако не ги виждаш на работа, ако не ги виждаш в градския транспорт, ти е лесно да забравиш, че тия хора съществуват и че те имат нужда от подкрепа. Ако ми позволите метафората, до някъде има нещо позитивно в това, че сме в тази ситуация, и ако мога да извлека нещо позитивно, то е това, че сега, когато не работят заведения, когато няма къде да се, когато човек, който без увреждане, няма къде да иде, да излезе, да пие една бира, не може да се излезе от вкъщи, образно казано, отива само до магазина или до работа, ако работата му позволява, иначе ще седи вкъщи. Това, което сега виждат хората без увреждане, е всъщност в рамките на карантината, е всъщност нещото, което хората с увреждания виждат във всеки един ден от живота си. Тоест, хората с увреждания живеят под карантина 24/7, без значение дали има COVID или не, защото са в много голяма степен затворници в собствените си домове. Ти, когато не можеш да излезеш от къщи, когато дори да излезеш от къщи, не можеш да се качиш на градския транспорт, когато дори да се качиш на градския транспорт, като отидеш на центъра, няма къде да влезеш да изпиеш едно кафе, не можеш да влезеш в един киносалон или един театър, ти се превръщаш в затворник в собствената си кожа. И в някаква степен хората с увреждания са карантинирани априори, по подразбиране. Така че, ако сега на нас като общество тези мерки, тази карантина ни тежи, това трябва да е едно подсещане, че всъщност има хора, които живеят така по принцип и по занятие. Вие в момента имате ли достъп до аптеки, до магазини, до банки? По принцип, да, доколкото те са достъпни обаче. Защото казваме, че оставаме отворени, да кажем, банките, обаче голяма част от банките продължават да остават недостъпни. Ние затова в Комисията за защита от дискриминация така предложих, колегите възприеха, за което съм им благодарен. Още 2017 година започнахме една кампания Достъпна България, в която започнахме да глобяваме масово, да налагаме глоби, да правим производства, да разглеждаме преписки срещу обществени обекти, които са недостъпни. Тоест банки, застрахователни дружества, общински държавни администрации, т.е. обществени обекти, които не са достъпни, ние много старателно ги обикаляме по ред и ги налагаме всичко, цялата тежест на закона, за да станат достъпни. Вече голяма част започват да стават достъпни, но е трудно. Борим се и с неразбирането от страна на самите хора, които предоставят някаква услуга. За мен е шокиращо как имаме много преписки, в които някой казва, ами то нашия обект няма нужда да става достъпен, защото е паметник на културата. Прощавайте, ама Колизеума е паметника на всички паметници на културата, пък е напълно достъпен. Тоест, ако има желание, има и начин. Как да се спазва физическата дистанция, когато доста от хората с увреждания се нуждаят от асистенти, има ли опасност асистентите да преустановят дейността си? Има, разбира се. Няма как да спазваш мерките, ако има нужда някой физически да те грабне и да те вдигне от кралата и да те сложи на върлената количка. В този смисъл асистентът се превръща малко или много в член на твоето домакинство. Ако не е, ако не ти асистира родител или близък, човек с който живееш, имаш външен асистент, той неминуемо се превръща в част от твоето домакинство, защото той има близък физически контакт с теб. Просто такава е характера на този тип работа. И има такава опасност. Имаше немалко притеснения в рамките на първата карантина пролетта, че какво правим, ако тръгне болестта по дневни центрове и някакъв тип услуги за резидентна грижа за хора с увреждания. Това е изключително опасно. Сега в момента съм умерено скептичен доколко в рамките на тази, виждате, че второто затваряне стана много така трудно на обществото, на държавата, и беше трудно да обясни на обществото, че това е необходимо да се случи. Обществото го пък възприе още по-трудно. И сега в рамките на тази, докато пролетта всички бяхме на мнение, че това трябва да се случи и се бяхме съгласили, имаш обществен консенсус, сега такъв няма. И в рамките на този противоборство на различни разбирания за това как трябва да се борим с COVID, е много лесно да занижим мерките в въобще социалните услуги, които подкрепят хората с увреждания. Така че този риск стои, то е съществен. Аз се надявам хората, които са на управленска позиция и имат задължение да решават тия казуси, да могат да го имат това предвид. По този въпрос
И паралелно, между другото, миналата седмица бяха приети поправки в закона за личната помощ на първо четене в пленарната зала. Според тях, точно асистентите ще бъдат само за хора, които имат ТЕЛК между 70 и 90% степен на увреждане. Моля за коментар по този въпрос. Имам кратък и дълъг коментар. Краткият коментар е, ТЕЛК трябва да умре, за да живеят хората с увреждане. ТЕЛК е нещо, което трябва да изчезне, трябва да го разрушим, да го оставим в музея на социалистическата политика, където му е мястото. Вижте колко е абсурдно. Значи, ако ти имаш 69% ТЕЛК, събрали се едни хора в бели престилки и са решили, че ти имаш 69%. Ти няма да получиш подкрепа. Но ако имаш 71%, ти ще получиш подкрепа. Кой го решава това и как? И как измерваш човешкия капацитет в проценти? Това са атавизми, останали, зародили се в началото на 20-те години на миналия век, т.е. повече от 100 години. А възможно ли разликата да е толкова голяма между 69 и 71%, за да може единият да има право, а другият да няма право на личен асистент? Това е въпрос на интерпретация на лекарската комисия. Лекарската комисия седи много често и неприсъствено, особено сега в тази ситуация, гледат документи и гледат тавана, често и решават на този толкова, на другия иначе. И това е проблем. Това е проблема. Аз съм сигурен, един от най-острите противници на ТЕЛК като инструмент. Вижте, той в български условия ТЕЛКа е фундамента на увреждането. Тоест, за българската държава аз съм с увреждане до толкова, доколкото аз имам ТЕЛК решение. Количката ми няма абсолютно никакво значение. Ако аз ида сега на площада и си запаля ТЕЛК решението, в очите на държавата аз проходя. И това е изключително вредно, защото ти... ТЕЛКа е медицински инструмент. Той мери медицински възможности и невъзможности. Увреждането обаче е комплексен проблем. Той има медицински аспект, безспорно, обаче има и социален аспект, също безспорно. И тук има преплитане на тези две разбирания за увреждането. Добре, обаче според управляващите и Министерския съвет, които всъщност са вносителите на промените в закона, това би предотвратило тази промяна, би предотвратила, цитирам, злоупотреби. А пък от друга страна казва, че това ще прекрати и осъкътяването на човешки права. Ще бъдат ли постигнати тези неща? Вижте, в рамките на политическия дебат всеки може да каже всичко. Далече съм от мисълта, че точно този тип мерки ще решат проблемите с източването на социалната система през и поради увреждания. Най-големият проблем на източването на социалната система са така наречените фалшиви ТЕЛК решения, които, това е градска легенда, всички го знаем, чували сме, има много голяма и сериозна корупция в системата на ТЕЛК. И тя позволява източването и насочването на ресурси там, където те не са необходими. Това със закона за лична помощ не се променя. Тоест, фундамента на българската политика по увреждане ТЕЛК, той е гнил. Ние нагоре, каквато и къща да дигнем, колкото и да е хубава, когато долу основата е гнила и нездрава, къщата ще се срути рано или късно. Така че за мен това е общо взето в момента с тези мерки сменяме дограма на къща, която е с изгнили основи. А защо и кога темата за проблемите на хората с увреждане отпадна от дневния ред на обществото? Тя хронично не се намира в дневния ред на обществото. Тя не е била на дневен ред и изведнъж да е снета от дневен ред. Тя просто има цикличност, която в определени интервали от време се намира повод, по който да коментираме и тази тема. Но тя е винаги периферна, винаги до нея тя идва на дневен ред, тогава когато няма за какво друго да си говорим. Така се получава и то е естествено. Аз не смятам, че трябва да обвиняваме нито медиите, нито властимащите, нито обществените актьори, които не коментират тая тема, защото тя е сложна, тя е противоречива. Ако подредите 100 човека с увреждане, ще получите 100 различни мнения за това какво трябва да се случи в сферата на уврежданията. Така че е нормално тази тема да не е постоянно на дневен ред. Но също така обаче е безспорно, че тя твърде рядко е на дневен ред. Тя беше на дневен ред, когато бяха основните протести на майките на деца с увреждания, а след приемането на закона за лична помощ тя потъна. Сега отново има така, да чеква се темата в публичното пространство, но сега с оглед на ситуацията, с оглед на тежката икономическа криза, която идва неминуемо след затваряне на държавата, тази тема отпада от дневен ред. Просто така се случва. Въпросът е, че ролята на държавата и на обществените актьори е да направят така, че тази тема да присъства в главите на тези, които е необходимо да взимат решенията по темата. Знае ли сега така един от най-важните моменти, в които организациите, подкрепящи хората с увреждания, да бъдат по-активни?
Да, един от големите грехове на българските организации за най-за хора с увреждане, че те не са активни. Те са избирателно активни много често. Аз нямам проблем да го заявя директно и в прав текст. Много голяма част от българските организации на хора с увреждане работят предимно за собствените си разбирания за увреждания, а не за общо подобряване на живота на хората с увреждане. Това е хроничен проблем. У нас, ето, например, отново се връщам тази кампания за достъпна среда, която направихме в комисията, до момента няма нито една, или да кажем, броят се на пръста на едната ръка, организациите, които са заявили подкрепа, които помагат в рамките на тази кампания, които отчитат като нещо позитивно. Същевременно ние сме наложили глоби или сме създали достъпна среда в над 1000 обекта до момента. Тоест, това е нещо, което никой никога не е правил. Не ни е работа на Комисията за защита от дискриминация, обаче ние имаме възможност да го правим, има законова предпоставка и въпреки, че сме претоварени от друг тип работа, сме готови, нагърваме се с това и го правим. Въпреки, че има други институции, които това има повече в ресора, така да се каже. И въпреки това, има едно такова приятно разсейване от страна неправителствените организации, които някак си пропускат тази тема. Не им е много важно, защото не е нещо, което те правят, не е нещо, което те могат да са, кой знае колко активни, и просто се превръща в някакъв фонов шум. Това е вредно. По принцип, организациите най-за хора с увреждане в България са длъжници на хората с увреждане. Тази кампания, този проект Достъпна България, за който споменавате и сега, от колко години съществува и тъй като казахте, че голяма част от обектите вече са достъпни за хората с увреждания, благодарение именно на този проект, кои са те, колко наброй са те и все пак има ли институции, които ви чуха? Има, разбира се, ние сме все пак активна институция, която аз съм много благодарен на целия екип на Комисията за защита от дискриминация, защото това е изключително огромно натоварване от работа. Говорим за стотици и стотици преписки годишно, всяко от които си е дело, в което ние събираме доказателства, имаме публични изслушвания, заседания и така нататък. Да не ви подведа, но със сигурност е 4 цифра на сумата на преписките до момента. Стотици са обектите, които са станали достъпни, основно банки, застрахователни дружества, доставчици на комунални услуги, телекоми, държавни общински институции. При нас нямаме свян от това някой да мине между капките, така да се каже. Вървят нашите регионални представители по центровете на градовете и описват обект по обект, обект по обект. Където е възможно, налагаме глоби, санкции, задължителни предписания, за да стават обектите достъпни. Разбира се, има много още какво да се желае. Например, на мен ми е изключително дразнещо, че в центъра на София няма почти нито едно заведение, в което човек с увреждане да може да влезе, а заведенията, в които да може да влезе и да иди до туалетна, представи си, се броят на пръста на едната ръка. Тоест, имаме много да наваксваме още. И просто сме тръгнали от много нисък старт и има още много път да извървим. Това в София, а в другите градове как стоят нещата? По никакъв начин не по-добре. Напротив, има много места, в които, ето, например, много изненадващо, един град като Бургас е с прекрасна достъпност. Инфраструктурно достъпна градска среда, достъпен градски транспорт, града е изключително достъпен, институциите са много голям преобладаващата част достъпни. Също време, обаче, частните обекти не са. Ако се разходиш в центъра на Бургас, няма къде да се нежда и спиеш на кафе, ако си на количка. И не е само Бургас. В Видин е същото, в Стара Загора е същото, в много от големите ни градове имаме този хроничен проблем. Частните заведения, обекти, те просто не разсъждават в тая плоскост. Те си казват защо да правят достъпност, като няма такива хора, които да дойдат при мен да консумират в заведението. Да, но то няма такива хора, защото никой не е направил достъпност. Малко е параграф 22. Поне, за съжаление, времето ни напредна. Така и вървим към края на нашия разговор. Според вас, достатъчно толерантни ли сме към хората с увреждания и има ли положително развитие през последните години като цяло и какво очаквате в бъдеще? Безспорно трябва да отчетем, че има градация, нещата се случват, случват се по-бавно, отколкото не си иска, но се случват, има позитивно и нормално отношение към хората с увреждания. Сега, ние трябва да бъдем обаче и критични към самите хора с увреждания, защото голяма част от хората с увреждания са свикнали да бъдат гледани като писани яйца, а не е необходимо. Хората с увреждания са хора като всички останали. Сред тях има добри, има лоши, има работливи, има мързеливи, има активни, има пасивни. Хора като хора.
И хората с увреждания, както обществото им е дължно, така и те са дължни сами на себе си. Необходимо е да имаме общо, ние хората с увреждания са интегрална част от българското общество. Те не са някаква група изведена някъде в страни, стояща пасивно и чакаща, или поне не трябва да бъдат една група, която само да чака чужда подкрепа. Спасението на даващите се е в ръцете на самите даващи, се казваше в една книга на Илфи Петров. И колкото и да искаме и да изискваме от държавата и от обществото, трябва да изискваме на първо място от себе си. Като се погледнеш сутрин в огледалото, да знаеш, че направил всичко, което ще направиш този ден, всичко, което е възможно, за да прекараш деня добре. Много ви благодарим за това гостуване в Healthy Morning, точно на днешния ден, на световния ден, посветен на хората с увреждания. Петър Кичашки беше наш гост. Благодарим му, ние продължаваме след малко. Healthy Morning продължава. В следващите минути ще говорим за доброволчеството, за благотворителността по време на кампания. Колко важни са неправителствените организации по време на криза. На скайп линията ни е Елица Баракова, изпълнителен директор на фондация Because. Организацията насочва дарителски ресурси и допринаси за финансовото и организационното укрепване на гражданските организации и публични институции, като училища, болници, библиотеки и музеи. Всяко напомняне, че най-ценните неща не се купуват, е важно, за да не загубим посоката. Какво влага в тези думи, ще ни каже самата Елица Баракова. Здравейте, госпожо Баракова. Първо да ви попитаме, как сте? Добре, добре съм, благодаря. Да, това е наистина задължителния поздрав в тези дни. Здраво съм, благодаря. Вие или някой от вашите близки, от вашите приятели, сблъскахте ли се досега с коронавируса? Да, да. И сестра ми, и родители на мои много близки приятели го преживяха, но към момента, слава Богу, в най-близкия ми кръг всичко е много спокойно. Какво мислите за цялата тази ситуация, в която вече сме почти цяла година? Не е нормално, но започнахме да свикваме, нали така? Все пак да доказваме, че сме адаптивни същества. Няма как. Не можем да избираме всичко и това е така напомнене, че сме смъртни и не всичко е в нашия контрол. Сигурно е полезно за обществото и за човек отделно, за всеки отделен човек. Вие сте изпълнителен директор на фондация Because, както казахме и в представянето. Как се промени дейността на фондацията през тези месеци? Да, освен че фондацията работи в голямата си част от това време, работим дистанционно от къщи. Нашата работа всъщност доста се увеличи, особено през пролетните месеци, тъй като нашата работа е да свързваме дарители с желаните от тях каузи, а от месец март има увеличено такова желание, хората искат много да помагат. И ние, и отделно пък организации искат да правят кампании, имат нужда от инфраструктурна подкрепа като нашата, така че ние доста работим и нашите системи бяха доста натоварени. Така че в момента използвахме лятото и сега да се опитаме да усъвършенстваме системите си, да се дигитализираме и малко по-лесно да правим някои неща, които иначе правим ръчно. Но така се опитваме да помагаме на повече дарители в България. Това ли са основните ви приоритети в момента в работата? Работата в момента е всъщност доста натоварена, тъй като освен на обичайната за този сезон дарителска активност, ние всъщност имаме и доста застъпническа работа. Всички знаете какво настъпи с скандала покрай една дарителска платформа. С това група организации отговорихме с изработване на нови стандарти за добро управление, в които се опитваме да покажем ние как хората могат да бъдат сигурни в нашата надеждност, прозрачност и контрола върху нас. Така че това отне е известно време. В момента обсъждаме пък плана за възстановяване и устойчивост, който държавата предстои да приеме. Това е много сериозна дейност, в която всъщност много граждани и активни организации и бизнеса трябва да се включат, защото това ще зависи използването на доста голямо
количество европейски пари, пък и бюджета на България, така че е важно приоритетите да са ясни и да се радват на достатъчен обществен консенсус по тези предложения сме заети да правим конкретни примери как могат да бъдат подобрени. Така че направихме едно проучване как самия сектор на неправителствените организации се държи, как изкара тази 6-месечна блокада, която и различни условия, при които да работим. И сектора на гражданските организации в огромната си цялост продължи да съществува, да работи. Социалните организации всъщност увеличиха работата си, обратното не я намалиха, увеличиха, тъй като откриха хората, които имат нужда от тяхната помощ и дори се появиха нови групи хора. Знаете, хора останаха без работа и се присъединиха към групите на нуждаещите си. Така че, например, една организация в Люлин, която се занимаваше с грижи за децата в 4 домчета, центрове от семейен тип, изведнъж се оказа в ситуация заобградена от обедняваща общност и беше заета с раздаването на предпазни средства, пък и храна и друга помощ за доста по-широка общност. Много малък процент от неправителствените организации обаче получиха някаква вид общинска или държавна подкрепа за дейността си, много, няколко процента само. Така че ние работихме основно доброволчески, с увеличени часове на работа и с много дарения, на което благодарим на гражданите и на частния сектор, и тая подкрепа продължава и в момента. То това са приоритетите, да се опитаме да обслужим острите в момента текущи дарителски кампании, свързани с COVID-ситуацията, но и с здравето и способността на неправителствени организации, които са извън директната работа в COVID, да продължат да съществуват, да работят и да предоставят и техните услуги в образование, в култура и в други сфери. Оказа се, че във време на криза имаме нужда повече от всякога от добрина, от доброволчество, от това да помагаме на другите. Защото казахте, че от март месец насам дейността на вашата фондация все повече се е засилила, както и други, както чухме. Да, безспорно имаме нужда. Аз като цяло, нали, то е странно, но социологията казва едно, че по световен дарителски индекс България е доста надолу. В последните 10 места глобално се намираме ние по този индикатор за помощ, взаимопомощ, съпричастност. Но всъщност, тъй като работя ежедневно с дарители, аз, разбира се, имам друго чувство. Имам чувство, че всички хора искат да даряват. И от март месец тази година сякаш дарителската активност беше неизчерпаема. Постоянно искахме да помагаме. Мисля, че по данни на събрани от Български дарителски форум над 24 милиона са дарените пари за COVID от март месец насам. Само през с помощта на нашата фондация или с дарителските механизми DMS и платформата BG, тези милионите са почти 2 милиона и 7-800 хиляди. Така че да, дарителската активност е на лице и се радваме на това доверие от страна на дарителите. Вие от няколко години работите за устойчивото развитие на общностите в тютюневите региони, забавно лято, грижовна есен. Как протече тя тази различна година? Да, това е една наша дългосрочна програма. Тази година за седми път изпратихме тази година за седми път я проведохме. Тя се състои най-общо казано от три части, тъй като искаме да покрием нуждите на общностите в тяхната цялост. И благодарим за подкрепата на Филип Морис България, с които успяваме да го правим за седма година. В тези региони забавното лято е частта, в която деца имат достъп до батковци и каки с умения в сферата на неформалното образование и прекарват една незабравима седмица
в игри и забавления, в което си припомнят учебното съдържание и придобиват нови умения, обикновено в сферата на меките умения за общуване помежду си, изграждане на екипи, но и конкретни умения за търсене на информация, за правене на доклади, за презентиране, за правене на общи проекти. Така че лятото наистина е забавно. Тази година направихме един дистанционен дневник на забавното лято, който също имаше успех и всъщност успяхме да достигнем отново до над 700 деца в тези региони. За съжаление нямахме една седмица заедно, но имахме един месец и голяма геройска среща, в която децата споделиха направеното от тях и наученото чрез този дневник. Пък и вярвам, че родителите и учителите също имаха възможност да надникнат в него. Втората част, грижовната есен, обикновено е посветена на възрастните хора и заедно с лекари от болница от Александровска успяваме да стигнем и до по-малки села и на място да предложим прегледи на възрастните хора. Тази година няма да успеем да го направим поради разбираеми причини, но заедно с кметовете и местните лекари разпределяме едно немалко количество добавки, имунностимулиращи добавки, които ще помогнат общата борба срещу вирусите в това време на годината и ще помогнат на лекарите отново да подкрепят здравословното състояние на възрастните хора. И третата част в момента тече, освен децата и възрастните хора, в тези региони, разбира се, има една активна част млади хора, които искат да създадат семейства, да живеят там. За тях е много важна възможността да се развиват и да имат прилични доходи, така че за тях ние правим програмата за предприемачи, Академия за местни предприемачи. В момента подбрахме група от 18 екипа, 18 идеи за промяна в тези места и те в момента работят по своите идеи заедно с нашите треньори. Така че се надявам в началото на следващата година да се изправят пред журито и отново да го затруднят максимално. Миналата седмица над преварата спечелиха сладкарничка в Разлог, проект за оранжерийни цветя и саксини оранжерийни цветя в село до Харманли и таханджийницата, една семейна таханджийница. Чудесни проекти. По-миналата година по река Дунав плава наш проект, туристически проект за разходки по Дунав с каяци. Искам да покажа само колко разнообразни могат да бъдат. Защо са важни те? Защото ако има поминък в тези региони, младите хора ще останат там, ще останат децата, училищата ще работят, лекарите ще работят. Иначе никой дарител, бил той най-щедрия, не може да задържи само с хуманитарна помощ хората по тези места. Така че много харесваме третия компонент на тази програма. Иначе конкретно в периода на пандемия, по време на първата вълна, в която бяхме изолирани, вашата фондация подпомогна и с доставка на маски директно от производители. Какви други инициативи имате сега, които са в помощ на хората, на лекарите и достатъчно ли са те за момента? Да, ние подкрепяме всъщност повече от 10 разнообразни кампании. Продължаваме да работим активно с доброволците от Проект за доброто, които вече са фондация. Проект за доброто след 10 успешни здравни проекта в момента реализира 2. Единият е за топло обяти вечеря на дежурните лекари. Този проект се разрасна от няколко софийски болници. В момента работи в 5 града. Той привлича също, освен финансови дарения, които могат да бъдат направени на платформата .bg или пък в DMS с DMS Герой на 17777. Освен, че привлича парични дарения, за да осигурява този обяд, привлича и много нефинансова помощ и от доброволци, и от транспортирани от ресторанти и други производители на храна. А втория проект е насочен, събира средства за стипендии на децата, останали без родители, защото родителите им са загинали учители или лекари,
специално тези две професии, към които обществото ни в момента най-много разчита и гледа с надежда към тях, да се държат. Така че проект за доброто и ние ги подкрепихме в създаването на този фонд, за да може пък до някъде да компенсираме липсата на родител на тези деца. Така че и там финансови дарения се събират на платформата BG и в dms.bg.com. И се надявам това послание да стигне до повече дарители, да съберем фонд. Има вече повече от 100 починали лекари и учители. Разкажете ни за вашата инициатива Щедрия вторник, която следва Черния петък. Каква е идеята и защо се провежда точно тогава? Щедрия вторник е една младежка инициатива на група на една младежка организация в Америка през 2012 година. Тези хора са решили, че е крайно време. Първо, денят на благодарността, знаете, в Америка в последната седмица на ноември. Този ден на благотворителност да намери едно по-модерно свое продължение в Щедрия вторник и да така да обърнем нещата от Черния петък, не само да харчим много пари за не винаги нужни вещи, а да направим с тези пари нещо добро. Щедрия вторник е млад празник, той така нахлува в живота ни с хаштаг отпред и основно се развива в социалните мрежи и всъщност прави през другото време в социалните мрежи. Примерно се хвалим, чия риба по Николуден по-добре изглежда, коя е по-добрата ни баница и така нататък. Щедрия вторник използва тази култура и поведение в мрежите, като ни приканва обаче да се похвалим с доброто и доброволчеството, което сме направили. Има дори измислен такъв термин unselfie, т.е. снимка, в която не ние сме в фокуса, в центъра и в акцента е върху доброто, което ние правим по един отдаващ себе си начин. Освен споделяне, много снимки, видеа в социалните мрежи, Щедрия вторник е и ден за даряване. В този един ден все още чакаме. Ще преброим скоро, но през 2019 само в Америка бяха дарени 500 милиона долара. В целия свят имаше също доста голям обем на дарения. Миналата година в България ние отчетохме 80 000 лева събрани, така под нашия надзор, свързан с Щедрия вторник. Тази година очакваме да надминем тази сума. Вече сме набрали повече от 32 000 лева и имаме обещани повече пари. Те първа се включват, освен индивидуални дарители, които могат да си изберат кампания, която им харесва на тях тази година. Мотото на кампанията е дари за кауза, която ти е на сърце. Така че човек може да избере както текуща кампания, свързана с нашия отпор срещу COVID, помощта за лекарите, за които говорих. Но може да има помощ за конкретна болница, има и такива доста кампании, но може да избере и природозащитна кауза, може да избере да помогне на болни деца, на организация, която работи с арт-терапевтични методи с тях. Може да изберат да помогнат на варненска група, на родителска група на младежи с увреждания, да имат по-удобен център. Много изшарени са възможностите за дарителство. А в момента и повече от 10 компании се включиха с призиви към техните служители, така че даряват и служители на компании, като работодателите ги подкрепят. Това също е нещо, което фондация Бикос отдавна насърчава и подкрепя, дарителството от работното място. Така че почти съм убедена, че Щедрия вторник на България също ще бъде с едни добри резултати, че всяка година и ние ще отделяме малко внимание на този ден, защото той е светъл, шарен, добър. Мислите ли, че определението за благотворителност, за доброволчество ще се промени и след края на пандемията и може би във връзка с скандала, който споменахте и вие преди малко, с друга благотворителна платформа?
Сигурно се променя. Той всъщност се променя не само в обществения живот заради някакви събития, които настъпват. Аз вярвам, че се променя в рамките на един човешки живот и че човек сам изминава своята стълбица на дарителство и променя своето отношение към него. Аз, например, мисля, че дарителите, които имат отдавна избран дарителски път, смислена кауза, която ги изпълва с удовлетворение, познават я отблизо, тяхното доверие по никакъв начин не пострада и не може да пострада от подобни трусове. Те продължават напред, тъй като между тяхното дарителско желание и от среща удовлетворението, с което получателя го изпълва. Такъв дарител се става само с опит. Няма как някой да ти предложи всичко, което те интересува. Цялата прозрачност на света е много важна, но не можеш да замести личния опит да започнеш от нещо близо до теб. Всъщност започването от нещо близо до теб е много важно, защото и медиите дават повече гласност на национални кампании, на огромни многомилионни кампании, които събират много пари и в тях личното участие малко или много се губи, докато да помогнеш на съседа си в квартала, да знаеш нуждите на училището, на болницата, на църквата, са всъщност начина, по който в обществата, по които ние се мерим, че имат развито гражданско общество, гражданска активност и дарителство, така се случват нещата от кварталното ниво и на този гръбнак се построяват и националните кампании. Така че всеки дарител има нужда да избере нещо, което му харесва на него и ако може да отдели това време да става, не в критични ситуации. В критични ситуации ясно хващаме се всички здраво, трябва да се даде реакция на кризата и да се оправим. Дарителното дарителство тече през всяко друго време, в което ни избираме кауза, която ни допълва нас. Не защото някой ще умре, не защото нещо лошо ще се случи, а защото ще се случи нещо хубаво, което на нас ни харесва. Дали то е талант, образование, култура, социална сфера, в която ние намираме своята ниша. Това е личният път към дарителството. Дарителството е много лично, това трябва да се пази. Благодарим ви за този разговор и се надявам отново да бъдете наш гост с още по-добри новини за благотворителността и щедростта на хората едни към други. Това беше Елица Баракова. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Пожелаваме ви хубав ден и бъдете.